А на европейския пазар все повече опасни нехранителни стоки. Това показва доклад на Европейската комисия, който нарежда страната ни на 12-то място. Причината не е в по-големия брой стоки, които не отговарят на правилата за безопасност, а в това, че все повече хора подават сигнали за такива. Незавидния топ-3 на най-опасните артикули у нас са детските дрехи, стоките за отглеждане и възпитаване на деца и спомагателните електроуреди. Как да ги разпознаем? И какво да пазаруваме, когато отидем в някой магазин? Репортаж на Ева Костова. Отскоро на годинка, любимата част на Ивон и Адриана от всяка тяхна нова играчка е нейната опаковка. Текстилните, плюшените и дървените играчки пък са любими на тяхната майка. И затова най-често им купува такива. Казва, че не се съобразява особено с това какво е подходящо за възрастта им, а разчита предимно на своята преценка. Винаги оглеждам да няма малки части, които могат да се отчупят, детето да ги погълне. Понякога, колкото и странно да звучи, има пластмасови играчки, които миришат доста особено. Отделно се съобразявам с това дали могат да се разгубят лесно. Текстилните играчки, които купувам, също гледам да няма, да не ми изглежда много изкуствена материята, да няма такива пухчета, косми. За тези балони основното е наличието на химически елемент нитрозамините, които са. Това е род група химически елементи, които трябва да са в определена допустима концентрация, тъй като в противен случай те са токсични. Тези интересни топчета, които при стискане, както виждате, те изпуска и една течност понякога и тази течност трябва да не е киселинен, да няма киселинен характер. Тези детски играчки, които също крият риск при употребата им. Единият риск е лесно отделящия си пискюл, който също е малка част, механичен риск, и да попадне в гърлото на дете. И вторият риск, който е нивото на звука, който трябва да е до 65 децибела, да не го надвишава, тъй като това може да увреди ушната мембрана на детето. Дали играчките на пазара отговарят на нормите за безопасност, следят от Агенцията за метрологичен и технически надзор. Правят проверки по няколко пъти в годината, като 30% от проверките са по сигнали и жалби. От тези 2195 проверени продукти през 2018 година, несъответстващите са около 22%. През 2019 година са проверени 2017 продукти. Несъответстващите продукти са били 27%. През 2020 година, само за полугодието, са проверени 362 продукта, или това съставлява 12%. Освен играчките и стоките за отглеждане на деца, детските дрехи и спомагателните електроуреди са най-опасните артикули на българския пазар. Това показа доклад, който Еврокомисията изготвя всяка година по отношение на нехранителните стоки. През последната година страната ни се наредила на 12-то място от 30 държави по брой на уведомленията за такива стоки и на четвърто по брой на реакциите след получени уведомления. Когато се обменят данни по тази система, много по-голяма е вероятността тези стоки, които са констатирани като опасни на даден пазар в държава членка, да не достигнат изобщо до потребителите в останалата част от пазара. Те могат да бъдат задържани още на митница, на граница и да не се достига до рисковете при разпространението им вече на съответния пазар. През последните години потребителите стават все по-бдителни и изискващи, обяснява председателят на Комисията за защита на потребителите, като България е една от най-активните държави членки, защото все повече хора знаят и търсят правата си. Бидейки външна граница на европейския пазар, при нас има и по-съществени рискове от това опасни стоки, внасени от трети държави, да проникнат. Хората трябва да внимават и винаги да изискват към тази стока, която закупуват, да има приложено ръководство за нейната експлоатация, да има си и маркировка, която показва, че са минати съответните изпитвания и тестове. Наличието на наименование и адрес на производител и вносител, ако продукта е произведен в трета страна, също са абсолютно задължителни, обясняват от надзорната агенция. А ако инструкциите не са върху продукта, то трябва да ги има поне върху опаковката. Надписът трябва да е видим и четлив на български. Тук виждате има 1, 2, 3, 4, 5 езика, на български няма. Глобите при търговците са от 250
лева до 1000 лева за едно нарушение. При производители и вносители глобите започват от 5000 лева и стигат до 15 000 лева. Въпреки че винаги чете надписите, майката на Ивон и Адриана признава, че това не им е спестило и някои инциденти. Имала съм доста такива ситуации. Бях купила едни купчета, които пишеше, че са 0 плюс месеца. Вътре са с, предполагам, вата или нещо такова. Те са купчета за игра, само че ръбовете им бяха много остри, като хартия. И един ден вечерта аз поглеждам бебето и цялото е в дръскотини, се едно от котка. Оказваше, че от играчката, защото тя се е нарязала на тази играчка. Ако въпреки вниманието ви, до детето ви все пак е стигнала играчка, която не отговаря на условията за безопасност, или забележите такава на щанда в магазина, сигнал може да подадете в надзорната агенция на телефон 0700 111 88. За Събуди се, Ева Костова.